Господин Петър Низамов, независим кандидат за депутат, втори МИР Бургас. Първо, трябва да бъдат изгонени всички НПО-та в образованието и в социалната система и ще ви се обоснува защо. Защото финансирането на мерки по плана за противодействие на насилието срещу деца със средства от чужда държава засяга основни елементи на националната сигурност и се задава впечатлението, че се прави опит за влияние, чуждо влияние върху социалната система чрез финансирането на тези мерки. Прекъсвам ви, защо решение вие виждате на здравната криза? Какви мерки трябва да се приложат, за да ще разделя позицията си на две точки. Първо, общо като здравеопазването и второ, управлението на COVID-кризата. Относно общо здравеопазване, наистина ще съглася изцяло с моите събеседници, че болниците не трябва да бъдат търговски дружества и трябва да бъде закрита Националната здравноосигурителна каса и болниците, държавните болници да останат на бюджетно финансиране. До тук приключвам и минавам към COVID-кризата. Считам, че в България в момента според статистическите данни е най-зле в Европа от към смъртни случаи. Аз от началото на кризата следя само смъртните случаи, защото те са случаите, които не могат да се скрият, докато с количеството на болните може да се манипулират. Според броя на тестовете, когато те пътуват и се изискват PCR тестове, съответно има повече болни, защото се установяват повече болни. Но смъртните случаи са важни. В момента в България имаме около 250 починали за един ден. България през Първата световна война, най-убийствената война, дава 118 000 жертви, които се пада около 78-80 човека на ден. В момента имаме 250, което е повече от 3 пъти повече. Смятам, че правителствата, които използваха темата COVID, защото за мен COVID не е политическа тема, COVID е тема за медиците и то за учените медици. Намесването, политизирането на науката води до резултати, че от едно недалечно минало, когато се опитвахме да състезаваме москвич с Мерцедес и резултатите са ясни. Затова смятам, че информационната кампания, която беше проведена, която всъщност не беше проведена и не се осъществи, е причината за това да сме на последно място по вакцинация, на първо място по смъртни случаи, на първо място на хора, вярващи в конспиративни теории. Считам, че даването постоянно на трибуна на хора като Мангаров, които развиват такива теории, които после в последствие станаха политически лица, някои станаха депутати като Атанас Чорбанов с тази тема. Извинявам се, и между другото взимат по 200 лева за частни посещения в домовете. Точно така, и дигнаха си и тарифата по този начин. Считам, че това е до голяма степен причината за това хората да вярват в тези конспирации. В момента да имаме 10% вакцинирано население при разлика от другите страни, 60 до 90% вакцинирано население, където в момента мерки нямаме почти в никъде в цяла Европа, защото хората са вакцинирани и смъртните случаи са малко. Както казах, аз не гледам въобще броя на заболелите, а гледам само смъртни случаи. Това е показателя, който е истински и който не може да бъде манипулиран. На следващото място смятам, че информационната кампания, която не беше проведена, и хора, които станаха министри на здравеопазването с антиваксърски риторики, които в последствие, след като вече взеха властта, промениха възгледите си, защото едно е да критикуваш като опозиция, друго е да поемаш отговорност за жертвите. Когато жертвите са на твоя отговорност, вече тогава трябва да се вземат мерки. Но това е едно доказателство, че тези хора умишлено са лъгали преди изборите, избирателите си, защото такава рязка промяна в позицията говори за едно умишлено лъжене, защото тук не говорим за хора, които нямат медицинско образование, а хора, които имат медицинско образование, медицински опит, запознати са с медицинските изследвания и научните труди, които са публикувани в PubMed. Тук ще използвам вашата трибуна, се обърна към гражданите да не четат в интернет. Има специализиран сайт с всички медицински научни трудове, които са акредитирани в целия свят. Там има научни трудове на китайски учени, дори и на български учени. Това е сайта PubMed, където се публикуват всички акредитирани научни трудове. Трудове на лица като Мангаров,
Чорбанов там не се допуска. Той всъщност, Мангаров, няма и трудове по темата COVID. Той единствено се изказва в медиите по тях. Низамов, независим кандидат за депутат от втори многомандатен избирателен район Бургас. Благодаря ви, успех ви желая. Благодаря. Купуването и продаването на гласове са престъпления.